Ко става, пичуи? Това е PokerFace TV. Станислав. И сега ще продължим с 9-та част на Survival-а. Тук сега ще направим... в смисъл съкратихме първо фермата. Стана по-малка. Ето вижте. Тук са семената за пшеницата, тук са картофи, тук моркови. Благодаря, че ме затвори. Сега той тук нещо ще прави. Така маси ще прави. Аз искам да направя градки да заградя. Да. Какво друго мислиш да правиш, бе? Какво? Например? Ще видиш. Добре. Чак са, градките се правиха с пръчки, не? И ще пробвам. Боже, какво направих сега? Чакай, първо ще пробвам с пръчки. С пръчки, да. Добре. Хубаво. Уникално. Оригинално. Баба. Абе, аз си ги правя. Чакай, че ми свърши тук дървесния материал. Бая пръчки стана. Така. За колко ще станат? Добре. Тук имам още пръчки. Ще сложа площина. Мисля, че толкова градки ви трябва да ми стигнат. Това вечер ли е, бе? Това много гално. Това станало яко е, бро. Чакай сега. Боже. Това така да го славам, не? Добре. Кое е готова, макар ще трябва да скачаме. После да скачаме. Не знам. Добре така. What the fuck, бе, човек? Те градки ще ги оставам в моя част. Ко каза? Не си не чух. Добре. Може да острижиш овцете или аз да ги стрижа. Аз ще да ги стрижа. Трябва да ги размножим. Крави размножил ли си? Нямам. Човек. Сега. Тук парчаха доста. Събрал съм 23 вълна за сега. Има и такива, дето съм ги пропуснал. Човек, ти ли ги беше сложил тия вълна в таковата, бе? Вътре в фермата. Защото някакъв беше оставил и те ще скачаха оттам. Сигурно Ивана. Защо ма коти говоря? Само Колев го има човека. Той. Иван Колев, друг няма кой да е. Ко направих се? За ко си отрязах вълната? Другата част може да направим в мините или сега да идем в мините. Ходи ли са в мините? Може да идем, може. Окей.
Чакай аз да видим тук кирка, имам диаманти. Тук те са причупени вече. Имам чисто много желязо. Искаш ли да ходим? Чай малко, да. О. Се правя пода само. Добре, аз ще гледам какво правиш, да го има на клипа поне. Чакай, ще ида от там да гледам. Какво ще го правиш точно този път? Мирен, рейкер, дявол, синьо. Синьо ли си взе вече? Ти пък вярвам, че имаш лад с пазури или какво беше там. Интересно ми е как ли ще изглежда. Чакай да има аз нещо да нямам за пекане. Отровен картоф. What the fuck имам отровен картоф. Кой ще прави този отровен картоф? Чай го изям. Да не взема да умра. Въй, взех да умирам. Значи ясно ми е вече какво прави този отровен картоф. Ако трябва вълна да ти дам. Това, мале, знаеш какво не е. Нещо взе да ми лагва, ама връща напред-назад. Тук знаеш каква хубава гледката? Направо кеф. Някой спами здравата. Аз на фраз. Усетих. Аз затворих. Така не. Дай. Аз сега няма да дигам. Ти кой искаш ходи говори, аз... Няма да дигам. Правим типа и... Иначе хубаво става. Чуя с някакъв пръст. Нека е. Да, ти мърчи. Ти не го чуеш. Под леглото ти нямаш вълна. Или е че... имаш. Това е черна просто. Ако искаш да направим 9-та част на мината. Защото сега много напритискат. Ти заваля. Супер е. Перфектус. Не знам за какво са. Каре. Поне яко е стана. Като снимам клипа вече минавам да почиваш, защото... Гледай. Женска му работа. Да. Пак си дъжда, че... Много взе да ме лаги от този дъжд. Къде сега тази тъбова танка? Някъде на финно място. Сея на тръстиката отгоре. Въй, дале, кой това значи? Да, велико. Добре, значи ще продължим 9-та част. После, айде, чао!